gledam lik na bukra majče če je tukaj. Vem si serem, vem si kitki berem. Vem si generišem, vem se snegi za dosi prišem. Jaz gonime vratoma. Bukata gonime. Na desno. Още малко, ако пуснем надолу, трябва да стигнем до по-голям път от Кърчена. И вече му се накарам към дистрикта, нали? Давай надолу. Направо надолу, надесно. Надесно, дай. Леко надясно.